Николета, известите да застанат въгъла си. Останалите от гражданската квота да застанат тук. Моля малко, да има малко ред. Битката е тежка. Още ли назад? Давай, да! Няма да се мъртвиш. Чакайте, Имаш ли искаш друг помощник от другата страна? искам да усетя. Деян падна малко след рова. Очакваме Гиви да сложи своят кош. А сега наред е Николета. Николета, готова ли си? Да, готова съм. Не ми слаби. Пускайте тежестите на Николета. Можеш, ма. Как да не можеш да видиш? Браво, да! Трете за малко. Добре. Още може Николета. Дидо, дай, брат! Ники, не се преозбужда. Браво! Ей, Ники! Гипона е пренесъл 57,6 кг. Браво, Гиви! Браво, Даш, много В добре! момента виждаме как Деян Донков преминава през речните камъни и след това му предстои препятствието с змиите. Стига, че е камно, Николета! А Николета току-що пое своята тежест и тръгва по неравния терен. Браво, Даш, още малко! Не, аз мога. Браво! Давай, лекичко, спокойно. Нямаш време. Спокойно, не искам да падаш, чуваш ли? Стъпвай на сила. Деян Донков трябва да остави своята тежест. Подкрепите Николета. Тя е по най-трудната част. Браво, Динка! Сега стъпи си лекичко. Жени, трябва да се подредиш. Жени, ти си наред. Подкрепите Николета. Моля ви, там е това, което се случва. Браво, Николета! Браво! Давай! Хайде, Ники! 55,6 кг за Деян Донков. Николета продължава. Моля асистентите да дойдат при Жени. Аз съм там подати на Пускайте тежестите на Жени. дигането по тето. Скално се има човек. Жени, можеш ли още? Жени! Не се изхвърляй! Николета в момента минава през скалното препятствие. Жени, готова ли си? Дай, Ники! Още малко за Жени. Още малко, Докато Николета се бори с кълта, Жени тръгва по нашия терен. Чакай да видим. Мога още. Айде още. Жени, имай преди, че трябва да можеш да пренесеш тежестта. А сега най-трудното предстои за Николета. Майната му чурапа, давай, не се пресъй. Жени, тръгвай! Следващия, който трябва да се нареди тук е Азис. А къде е Азис? Василе, ти си. Да видим дали Васил най-после ще преодолее страховете си. Моля асистентите. А сега може да му помагате вие, докато те минат през трасето. Докато Жени преминава през карантината, Николета е много близо до змиите, които са страх на всеки. Моля камъните да бъдат пуснати в коша на Азис. Василе, ти ще кажеш кога да спрем. Азис може да носи още, а Николета остави своя кош. Сега ще видим колко килограма е той. Гиби, моля те, дръпни се да видим. Николета е пренесла доста малко. За съжаление, 17,5 килограма. Азис трябва да тръгва. Василе, тръгвай. Моля да се приготви Деян и кебаната. Деяне, ти си.
С единия крак и гледай къде е найлона. Спокойно, бе, да. Къде е найлона, къде ще е? Спокойно. Това са малки крачки, внимай. Чакай, още една. Това са малки крачки, добре. Сега се пускат камъните в коша на Деян. Неделчев. През това време Азис премина през карантията и е на терена с Олио, а на Жени предстои най-трудното наклонено препятствие. Или към него, или към мен. Така, точно така. Края на моето пани. Точно това. Да видим къде е Жени. Колеги, виждаме ли къде е Жени? Аз така ще вървим по края да може да се държим. Изчакай, спочвай си малко. Браво, бе! Тук камъните не тия никакъв проблем, смятай се. Сега на Азис предстои наклоненото препятствие, а Деян Неделчев е готов да тръгне. Той тръгва следващия, който трябва да приготвите, Емануела. Моля, подгответе Емануела. Сега Жени ще премине през змиите. Какво трябва да направя през змиите? Азис е вече на речните камъни, екибаната е на карантията. Емануела се подготвя, след нея ще бъде Рут. Рут, моля те, приготви се на твоето място след Емануела. Пускайте камъните. Какъв си удари камъниш? Аз мисля, че можем да взема повече. Добре, бе, давай, аз вече малко ще се дава това. Добре, че оставаме. Много малко за сега носят и Николета и Жени. Давай спокойно. Браво. Емануела, бързам да ти кажа, че трябва да поемеш максималното количество и моля малко да забързаме. Можеш ли още? Можеш ли още? Още малко, да. Още малко. Емануела, тръгвай! Ало, кой ще ми помага? Някой бързо дойде. Бързо, Емануела, тръгвай, движи се. Рут да се приготви. Тук вече са кошовете на Гибона. Деян Донков, Николета с 17,5. Жени с 13,25. Азис с 19,9. 20 кг реално. Рут, приготвяй се. Пускайте камъните на Рут. За сега най-малко килограми е пренесла Жени Калканджиева. Емануела вече преминава през терена с карантията. Рут, когато си готова, можеш да тръгнеш. Чини малко, чини. Някъде да пазиш баланс. Не помагайте на Деян Неделчев. Само ако падне, тогава трябва да се помага на участника. Добре, така ми казаха. Гиби каза, че не са помагали. Емануела вече е на калната пропаст, а Рут трябва да тръгне. Рут каза стига и тръгва. След нея трябва да се нареди 100 кила. 100 кила ти си. Там трябва да стъпиш, за да може... Нямаме време. Като си вадиш кръка, Пускайте веднага още. може да издърпаш и се захваща до чуша. Така че трябва да стъпаш там, където някой да преди тях стъпва. Скачването е добре, защото е правата. Рут тръгва и 100 кила, веднага се нарежда и слагайте камъните на 100 кила. В момента Деян Неделчев привършва своя път. Деян, не трябва да оставиш. Слагайте камъните на 100 кила и веднага
След като е готов, тръгвайте. Диане, ти си да видим колко килограма си събрал. Веднага след 100 кила да тръгва Киро. 34 килограма за Деян Неделчев. Още. Когато си готов, трябва да тръгваш. Напомня ви, че тази битка тече абсолютно на живо по TV7. 100 кила тръгва. Киро, ти си веднага след него. Моля да помагате на Киро. Той е последния. Емануела трябва да преодолее сега своя страх и да премине през змиите. Това е голямата нейна фобия. Внимание, уважаеми зрители, Емануела пред големия си страх. 100 кила в момента преминава през карантията. Рут е пред моста. Рут е пред наклонения. Моля, пускайте камъни на Кирил. Да прави една крачка напред, втората и си излезъл. Всички преминаха през змиите. Абе, Васко мина ни с твоя. Това се кажи, бе, кажи. Едно, две, три, ти си! Едно, две, три, давай! Направи само една крачка. Чакай само малко. Може ли да пустите? Не може! Давай, спокойно, бе. Айде, че се събират повече! Давай! Те събират! Айде! Давай, две крачки. До този момент пренеси 198 килограма. Емануела, бавиш групата! Емануела! Давай, Еми, минавай! Виж, Емануела мина! Емануела, трябва да оставиш, ти преодоля своя голям страх. Следващата е Рут. Моля Емануела и Рут да си оставят тежестите. Ако Киро е готов, той е последен да тръгва. 100 кила е близо до змиите. Моля за внимание към тази игра. Моля за внимание. Следващите ще имат време да се подготвят. Браво на Рут! Факт! Най-много от жените до сега е изнесла тя. Значи най-големите беше в това. Най-малко изнесла Жени Калканджиева. Емануела премина с не много добра тежест през трасето. Да видим 100 кила, който е близо до финала. 100 кила също има фобия от змии. 100 кила също има фобия от змии. Предварително нашия екип знае, че това е най-големия му страх. Остана само да изчакаме Кирил. 100 кила трябва да остави своите тежест. Моля участите да се подредят. Моля всички участия да се подредят тук. Това ще го използвам аз. Няма нищо. Само 19,6 килограма за 100 кила. Така, пробват. Гледай къде е кълта. До сега Гибона е изнесъл най-голяма тежест. Сега ще видим какво прави Киро Ефремов, който е с по-силна физика. Моля всички участия да се подредят тук. Ако разбираш, ми чувстваш. Че много повече. Къртицата явно от екипа на... И така, Любо, моля те, върни се на място си. До сега килограмите са 57,6 за Гибона, 55,7 на Деян Донков, Николета с 17,55 кг, Жени с 13,25.
Азис 19,9, Деян Неделчев 34, Емануела с 14,65, Руд с 29,7 и 100 кила с 19,6. Сега въпросът е всички ли са понесли максимума и дали някой в този отбор е картицата. Задавам този въпрос, докато Киро с видимо голяма тежест наближава пред последното препятствие речни камъни. На Киро очевидно му е тежко и му е трудно. Колеги, искате ли да направим кратка пауза? Змии в средата, дайте малко... Да направим кратка пауза за... И след това ще се върнем да видим какъв е сбора на първи отбор. Браво, майка! Сега чакай малко само. Киро, тук си отляво, бе. Отляво си. Няма проблем, да, отляво си минаваш и прескачаш след като да, отик си ли? Оставаме тук, за да проследим края на първата част от битката. На Киро му останаха само няколко метра. Колеги, моля да подготвите сбора на първата група. Това беше. Аре, удари една 70-ка, майка. Гледай надолу и сваля. Не мога ти помагам, след ти ще чуваш. Това е, защото надолу се трябваше повече да качим. Народът се схващат краката. Браво, бе, Кире! Какво браво, 46 кила? Чай, бе, чай, нещо не е. Не е да много сложно. Жила, браво. Сега се качи, бе. Сега вече е правилно сложено. 50 кила. 50,95 кг. Близо 50. Моля всички да се наредите. Моля всички да се наредите. Правим кратка... Само искам да чуя какъв е сбора до тук. След рекламите ще разберете сбора до тук на първи отбор и какво предстои на следващия. Реклами по TV7. Уважаеми зрители, вие сте с картицата по TV7. Искам да знаете, че едно студио, в което има около 100 човека публика, един водещ и 5 VIP гости, останахме направо безмълвни при вида. Ние гледаме всичко това, което се случва тук на метри от нас в тази кална, как да кажа, в този кален басейн. Това се случва наистина на метри от нас и всички бяхме безмълвни. Сега, преди да ви кажа какви са изчисленията, колко са пренесли едните и колко остава за другите, по едно изречение, Юлиане, моля те, кажи какви сте впечатленията от тази игра, аз просто почнах да заеквам наистина. Само Левски, това е. Гибона показва за какво става. Гибона показва за какво става въпрос. Мишо? Гибона просто се справи много мъжки. Киро очаквах, също се справи много добре. Аз очаквах, че носи по-тежко. Не знам какво стана с този кантар. Гибона най-възрастният и пренесе най-много. Да. Като падна на... Искам да ви кажа честно, Руд също страхотна. И на вас да кажа и на уважаемите зрители, аз на моменти ми спираше, сърцето. Гибона като падна на 2 пъти, особено горе на моста. Беше на моста и си викам, каква игра сме измислили, тия хора ще ги ние коментирахме с тебе в началото. Със сигурност е имал над 64-5 кг. Преди да разлее. Преди да разсипе малко. Аз и друго, почувствах се горд. Тези състезатели, които до сега им обясняваме колко са глезени, за 3 седмици това са като една армия, които видиш ни разглезени войници и на третата седмица са бойни. Дани, по едно изречение, Кате. Възхитена съм от Гибона, от Кирчо, въобще от всички. Азис също перфектно. Азис се справи, само Николета много се притеснявах да ни сцапа розови Янцо. Слава Богу, че не го изцапа. Ваня? Изцапа го малко надолу. Да, не падна нито в Азис направи един танц контемпорари. Да, с 15 кг. С 15 кг. Марта? Знаеш ли аз какво си мислих? Аз точно като теб на моменти сърцето ми спираше. Усетих, че ми се схващат зъбите. Така се бях стегнала и такъв ужас изпитвах за всяка стъпка, да не падне някой, да не се удари. Но си мисля за едно, защото усещам реакциите на публиката
тук около нас. Как си давам сметка, някои хора в момента вкъщи гледат и злорадстват и си викат, нека падне, нека си изцапа. Дай видя сега с гримчето, къде ти е гримчето. Искам всеки от нас, като гледа тези игри, да си дава сметка колко важно е да прецениш силите си, да прецениш борбения си дух, да се на мястото на тези хора. Да, защото аз видях колко им беше тежко. Ръцете им трепереха. Благодаря ти. Имаме вече окончателните резултати. Гибона е пренесъл 57 кг. Деян Донков е пренесъл 56. Кирил 50. Деян Неделчев 34. Внимание! Рут е пренесла 30. Азис 20. Емануела 15. И Жени 13. Има още двама от този отбор. Би трябвало, може би, да има още двама от този отбор или да ми кажете колко са общо резултатите. Николета Лозанова колко? Колко е пренесла Николета Лозанова? 18, а 100 кила е пренесъл... 15. 100 кила е пренесъл 17, точно така. Затова беше смешно, че пише 100 кила и отдолу 17 килограма. Така, 20 кг са за 100 кг, извинявам се, 20 кг, но дай да кажем на зрителите, след като тотално вече ги объркахме, каква е общата сума, какви са общите килограми? Отбора на звездите са пренесли 312 кг. Точка, дай стоп, 312.85, което означава средно по 31 кг и половина на човек са пренесли. За да бъде успешна битката, остават още 307 кг, които трябва да бъдат пренесени. Не забравяме това, което направи Рут. Вижте, 30 кг пренесе това крехко момиче. Което означава, само да кажа, остават още 307 кг да бъдат пренесени, което означава, че отбора на неизвестните трябва да носи средно по 37 кг на човек. Т.е. с 7 кг повече от известните си съборци. Но по отношение на това Рут беше изключително полезен за отбора, защото аз ти казах, че ние сме сметнали средно по 25 за жена, тя дигна с 30, така че Рут наистина беше... Да напомним на зрителите все пак, че бащата на Рут е световен шампион в вдигане на тежест. Абсолютно, абсолютно. Извиняваме се на зрителите за леко обърканата графика, но да повторя още един път, за да е ясно, трябва да се пренесат още 307 кг, което означава, че по 38 кг средно, 38 кг и половина средно всеки един от състезателите трябва да носи, тъй като те са 8 човека, а не 10. Сега, ако всичко вече е ясно, да се прехвърлим към втората част на битката "Камъните падат", както и реакциите за първата част. И стратегия какво ще правят сега във второто по време. Колега, ти си. Иване, ето ни тук на арената за битки. Както вече разбрахме, 312 кг и 800 грама пренесе групата на известните. Ти много пъти ги похвали. Искам да кажа, че някои дадаха всичко от себе си, други обаче можеха да се постараят повече. Наистина, дали някой от тези, които не се постарали, е картицата, това е въпрос, на който всички ние, както и зрителите, както и самите участници, ще разсъждаваме, извинете, тепърва. А сега на вас, уважаеми участници от така наречената гражданска квота, ви предстои да пренесете 307,2 близо килограми, което означава по около 38 кг на човек. Мисля, че можете да започнете. Задачата ви е по-трудна. Трябва да дадете 100% от себе си. Сега ще видим кой да се нареди пръв. Миглена, ти си първа. Моля да приготвите... Моля да приготвите една колко за Миглена. Цени на около колко са. Я потръгна да падам, зарежи ме да падам. Гледай това. Кой е следващия? Колко килограма? Ако имаме готовност за временен резултат, колеги, имаме, да. Може ли да включим преди началото на втората част? Да, ясни са временните резултати и сега ще ги извадим на статистиката. Много е важно сега да ги пуснем, защото според нас има някаква промяна и е логично да има промяна, тъй като първото по време на тази супер сложна битка мина. Да видим какви са временните резултати от зрителския вод до момента. Сега ще ги покажат колегите и аз ще ги чета, за да могат зрителите да ги видят. Така. Азис на първо място е излязъл с 14,7% подозрение. Втори е Кирил Ефремов с 12,8% подозрение.
Тони, както беше 0, така сега е скочил с 11,6. Жени е с 9,1. Деян Донков 6,9. Деян Неделчев 6,3. Мариана 5,9. Рут 5,9. Какво става надолу в класацията? Ще ми покажете ли? Гибона просто с тези адски килограми, които изнесе, е от по-малко застрашените. 5,3 е недоверието към него. 5,5% е за Миглена, 4,7 за Емануела. Велислава 4,4. А останалите, между другото, може би няма нужда да ги казвам, тъй като за тях резултатите ще заиграят тогава, когато те минат реда си по трасето. Сега искам още веднъж да ви кажа какъв е регламента на нашето предаване, уважаеми дами и господа. Утре ще сложим края на вашия зрителски вод и този играч, който е натрупал най-много отрицателни СМС-и, т.е. хората, които са сметнали, че е най-подозрителен и най-им се вярва, че той е кратицата, ще отиде на елиминации в четвъртък. Другия ще бъде елиминиран, ще бъде номиниран за елиминиране от групата. Сега се връщаме на калния терен. Кажи, Мишо, иска нещо да каже, ми струва? Кажа, че сега на този втори отбор ще е много по-трудно, защото са повече жени и са доста... И доста слаби. Повече жени, по-малко мъже и 7 кг над нормата. Имат да гонят повече килограми. Оспорвано е, но какво бихте ли казали, че мисията изглежда да е обречена? На мене ми се вижда пак. ми се вижда. Абсолютно. Аз вярвам някакси, че се справят. Абсурд е жени да пренесат това. Камъни, да. Миглена ще пренесе много. Аз като гледах Киро Ефремов как се затрудняваше на 50 кг. А Киро е толкова як. Е толкова як. И млад. Доста са древни, особено трите. Това, което направи Рут с 30 кг, показва, че е възможно да се спечели. Абсолютно. Всяка жена вземе по 30 кг и има шанс. Лошото е, че те не могат да разберат колко пълнят и сега поради напълването ще препълнят някой кош. И ще стане... Колкото е странно в една такава на пръв поглед чисто силова игра. Да, чуваме те, Андрей. Иване, моля те, тук е доста хладно. Само им кажи да внимават да не се контузват. Моля ти се. Тук е доста хладно и наистина ви моля да бъдете по-кратки с коментарите, защото всички участници, освен много труден терен, имат и лоши метеорологични условия. Бъдете милостиви към тях. Битката е достатъчно трудна. Мисля, че се увличате. Сега тук вече отпред е Велислава, която в крайна сметка ще бъде първа от гражданската квота. Пускайте камъните. След нея да се подготви Миглена. Който и меришеме. Стига! Пробай първо, Вили! Велислава е готова да тръгне по чекъла. Можеш ли, Вили? Още малко. Браво! Напомням, че трябва да преминете с 307 кг. Напомним, че и мерише. Чуй! Колеги, чуваме ли се? И така, Велислава тръгна след нея да се приготви. Миглена, Миглена трябва да си готова. Тук леко стъпи внимателно. Ето е на Илона, стъпи внимателно. Тежестта напред, усещай товара, усещай товара. Усещай товара. Приплъзвай сега, приплъзвай. Не така, приплъзваш. Търси на Илона, усещай опорта. Да, приплъзвай. Точно така. Не прави лек, кажете по-малко по-силно. Ето е на Илона. Приплъзвай. Абе, Динка, дръж ляво. Където е на Илона? Това са поне 5 кила. Където е на Илона? Внимателно сега, усещай товара тук. Внимавай, Динка, следи близо до него, се потъда да я фана. Така, Миглена е готова, пускаме камъни. Моля ви, пускайте камъни, нямаме време. Готова ли си? Още малко камъни за